Съединените щати Джил Байден приветства носителките на наградата Жени на смелостта за 2024 година. Сред тях е и тази журналистка и адвокат от Уганда. Тя е възприемана като огласа на социална справедливост. Работата ѝ е помогнала за постигането на промяна в страната, но на определена цена. Казва, че отразяването на влиятелни хора носи със себе си и опасности. Преди бях безгрижен човек. Никога не съм мислила, че ще се притеснявам толкова много, че ще трябва да внимавам какво ям. През последните 3 години това беше животът, който живеех. Живот, в който всеки ден си създаваш враг. Въпреки опасностите, Агатер казва, че ще продължи да говори открито. Ако се страхувате, ще живеете с този страх завинаги. Кое е най-лошото, което може да се случи, ако говорите? Вероятно може да умрете, но поне ще сте вдъхновили някой друг да проговори. Според анализатори, журналистите, особено жените, все по-често стават обект на нападения. Виждаме, че тези случаи са по-чести, отколкото при мъжете. Освен това, в наши дни сме свидетели на насочване на кампании за дезинформация към тях. В страни като Афганистан гласа на жените не се чува. Завръщането на талибаните на власт до голяма степен ограничава достъпа им до медиите, пътуванията и налага строги правила за обличане, които затрудняват работата им. Виждаме неспособността им да бъдат част от новинарската индустрия. Техният глас ни липсва. Със сигурност има невероятно смели жени, които дръзват да правят репортажи, за да можем да получим техните ценни истории. Тези, които успяват да работят, казват, че репортажите им имат силно въздействие. Чувствах, че има шанс да повлияя на света по значим начин. Усещах, че мога да го направя, като използвам емоцията, която се предава от фотографията, в комбинация с значението на снимката. Гювка е отразявала конфликти и граждански войни. Тя е една от малкото жени, работили в тази област. Исках да допринеса за историческия запис на конфликтите, да отразя някои от тях, които са били и продължават да бъдат недостатъчно отразени или представени в медиите, а също и да допринеса за ролята на жените в фотожурналистиката. Проучванията показват, че жените журналисти са обект на заплахи и тормоз и затова адвокатите искат да се занимават с този проблем. Фокуса им е върху това в редакциите да има повече жени и те да са по-добре защитени.